И така, приятели, сега ще ви обясня какво представлява играта Treasure Hunt 88, която аз измислих и ще присъства в моя канал от тук нататък. Treasure Hunt 88 е лов на съкровища, както се разбира по името. Съкровища, които аз ще крия по време на моите разходки, които споделям с вас в тези видеа. Гледайки видеята, ще виждате къде крия едни от ето тези монети. Съответно можете да се качите на мотора и да отидете, да се разходите, да потърсите едно от тези съкровища, които съм оставил за вас, да го вземете. Намирайки едно от съкровищата, имате две опции. Първата е да го задържите, да задържите този сувенир, който няма никаква парична стойност. Това е най-обикновено сувенирна монета, сувенирче, което съм направил специално за целта. Може да го задържите за спомен, ако искате, талисманче. Другия вариант е да ми го изпратите обратно с наложен платеж и да получите 20 лева за всяко намерено съкровище, което ми изпратите. За целта ще има имейл под всяко едно от видеята ми от тук нататък. Имейл, в който може да ми изпратите снимка. Трябва да ми изпратите всъщност снимка от момента на намирането на съкровището, на мястото, на което сте намерили даденото съкровище, дадената монета. Правите си дали ще е селфи. Въпросът е, че трябва задължително на снимката да бъдете с мотор. Трябва да има мотор и монетата, съкровището да бъде видимо, за да може аз да знам, че вие сте били там с мотора. Ако нямате снимка направена с мотор на мястото и монетата, не може да продължите и да получите правото да ви дам данни за доставка, където да ми изпратите това съкровище и да си получите съответно 20 лева. За сега наградата е 20 лева. Достатъчно да покрие част от разходката ви, зависи колко път сте били до мястото, за да намерите съкровището. Може и цялата разходка да ви излезе безплатна. Може обяда да ви излезе безплатен или каквото там си поискате. Това са двата варианта. Целта на цялата тази игра, която от доста време се върти в моята глава, е просто да излезем, да покараме, да се разходим, да се забавляваме, да трупаме емоции, спомени, километри и най-вече да караме мотори. Да натрупаме всички тия позитиви от това да си моторист и да караш мотор. Така че абонирайте се за канала, ако искате да следите видеята и да разбирате къде има скрити монети. Може и да не тръгнете специално да търсите, може просто да се окаже, че имате път в тази посока с мотора, задължително с мотора. Ако сте без мотор, винаги можете да вземете монетата и да я задържите, или пък каквото искате да направите с нея. Не е задължително във всяко видео да има скрита монета, въпреки че в описанието на всяко видео ще присъства имейла за връзка. За да разберете къде са монетите, трябва да изгледате внимателно цялото видео, тъй като може да има скрита една монета. Съкровищата могат да бъдат обаче и повече, може да са 2, 3 и така нататък. Няма ограничение, няма правило, всичко е на случайен принцип, както ми дойде. Така че гледайте внимателно откъсите с тези следи къде е съкровището, които ще оставям в клиповете. Ще бъдат много кратки, може би поне повече от 5 секунди, така че внимавайте, не изпускайте нито секунда, за да не изтървете някое съкровище. Това е Treasure Hunt 88. Надявам се, че ще ви е интересно. Искам да уточня, че не мога да гарантирам, че отивайки на мястото, на което сте видяли, че има скрита монета, ще намерите такава, тъй като тя може да бъде взета от някой преди вас. Мога да гарантирам, че аз ще оставя монетата, но оттам нататък не мога да знам какво се случва с нея.
Така че имайте го в предвид. Но като цяло целта на цялото това нещо е да се разхождаме, да караме, тъй че отивайки до там вие вече сте спечелили. Тъй че смятам, че това е достатъчно да обявя играта за успешна. Това, че някой е отишъл до някъде да се разходи с мотора си. Успех на всички! И гледайте внимателно, може да подмините съкровище, което е точно до вас.